Знаехте ли, че светът се променя бързо и знаците за края на времето са неоспорими? Пророчествата се развиват толкова бързо, че много хора започват да осъзнават, че това не са просто естествени събития. Тези знаци се появяват все по-често, сигнализирайки, че времената на края може да са близо. Някои хора отхвърлят тях като обикновени съвпадения или природни бедствия, но те са записани в писанията като потенциални знаци за завръщането на Исус Христос. Както е посочено в Матей 24 и 2 Тимотей 3, знаците за Неговото завръщане включват увеличаваща се глобална смут, широко разпространено религиозно измама и природни бедствия. Светът е свидетел на нарастваща беззаконие и хаос, които много вярват, че са в съответствие с библейската пророческа визия. Хора, сега е времето да приемем истинския път, който води до спасение. Не чакайте да стане твърде късно, за да се обърнете към Бога и да търсите Неговата милост. Евангелието на Исус Христос е надеждата на света и то се проповядва навсякъде по континентите и езиците. Това съобщение не е предназначено да предизвиква страх, а да мотивира покаяние и вяра в Господа. Последната глава на историята ще бъде написана от тези, които остават твърди в Христос и верни на Неговото Слово. Времето за действие е сега, а не утре, защото идването на Господа може да бъде неизбежно във всеки момент. Нека си припомним един значителен стих от Исус, който ще се изпълни преди Неговото завръщане. Матей 24:4 гласи: "И тази Евангелие за Царството ще бъде проповядвана по целия свят за свидетелство на всички народи и тогава ще дойде края." И в момента, както можете да видите, хората проповядват и споделят Евангелието на всеки ъгъл на земята, за да изпълнят това пророчество. Евангелието на Исус Христос се чува на всеки език и нация, достигаща краищата на земята. Такива глобални усилия са необходими, за да се изпълни библейското обещание и да се подготви светът за Неговото идване. Думите на пророчеството продължават да се разкриват, докато народи се издигат против народи и царства против царства, които наистина се случват в съвременния свят. Ще има глад, земетресения и природни бедствия, както е описано в Матей 24:6-7. То също казва: "Ще чуете за войни и слухове за войни, но внимавайте да не се смущавате." Хората не могат да стоят бездействени. Те трябва да вземат правилното решение днес, за да се спасят от страданията, които предстоят. Тези събития са предсказани както с яснота, така и с тревога в писанията. Библията служи както като предупреждение, така и като обещание за спасение на всички, които вярват и се доверяват на Божието Слово. Сега е по-важно от всякога да се вслушваме в тези предупреждения и да се подготвим духовно за това, което предстои. Вярващите са насърчавани да задълбочават своята вяра, да се молят и да споделят Евангелието неуморно. Последните дни са белязани от смут, но също така и от надежда за тези, които се доверяват на божествения план на Бога. Всяка спасена душа добавя към славата на Божието царство и изпълнява Неговата божествена цел. Затова ви призовавам днес: вземете решението си сега, отдалечете се от съмненията и прегърнете истинската вяра в Исус Христос. Помогнете на другите да видят значението на тези пророчески знаци и ги насърчете да търсят истината на Божието Слово. Споделяйте благовестието смело, напомняйки им, че това, което Библията предсказа, се случва в момента право пред очите им. Насърчете другите да търсят Бога искрено и да подготвят сърцата си за Неговото близко завръщане. Знаците са ясни и обратното броене е започнало. Времето да изберем Христос е сега. Не игнорирайте тези предупреждения, а ги приемете като покана за спасение и вечен живот. Божията благодат е налична за всеки, който е готов да приеме Неговата любов и истина. Докато светът става по-тъмен, светлината на Исус свети по-ярко за онези, които вярват. Нека бъдем посланици на надеждата, споделяйки добрите новини неуморно с всички, които срещнем. Запомни, всяко усилие да се разпространява Евангелието е стъпка по-близо до изпълнението на обещанието на Исус. Оставайте бдителни, оставайте в молитва и се доверявайте на божественото време на Бога. Последната ера може да наближава, но победата принадлежи на тези, които остават верни до края. Господното идване е близо, така че подгответе сърцето и душата си днес. Радвайте се в надеждата за Неговото завръщане, защото това е окончателното обещание за спасение. Нека всички ние устоим вярата, проявяваме любов и обявяваме добрата новина, докато Той не дойде отново. Нека заедно изпълним великата поръчка и доведем много хора до спасителното познание на Исус Христос.